брокера, който води сделката, неговата задача не е само да отваря апартамента, не е само да набавя документи, а неговата работа е да образова клиентите си. Супер точно казано. И когато вземеш мнение от някой, който не е свързан с имота емоционално, а е пълно безпристрастен, аз съм си наемал брокер и съм плащал комисионна. Аз смея да твърда, че в жилищното строителство върша много добра работа. Обаче си наемам брокер, който да ме представлява, когато гледаш пристрастно върху имота. Първо, най-важното нещо, не можеш да определиш правилно цената. Самата стойност, която ще получиш за имота, тя ще бъде доста по-ниска или се проточи много във времето. Ако нацениш имота, никакъв интерес няма да има за него, а за един имот има интерес 40-45 дни. Има много хиени, които стоят и дебнат един имот. И когато този имот се застои на пазара 3-6 месеца и си представи, аз да съм продавача, мен парите ми трябват и идва някой, само сваляме цената, сваляме и в един даден момент идва някой с налични средства и ти бута още 5-10% от цената и ти го продаваш на много по-ниска цена спрямо от това, което ако си излязъл с правилно ценообразуване. Какво за мен е правилно ценообразуване? Излизам на пазара много често с 3 до 4% над това, което смятам, че може да се реализира. Аз влияйки път само с жилищно строителство се занимавам и въпреки това ценообразуването не е лесен процес. Отнема много време, някаква рамка слагам на имота на каква цена може да се реализира. Защото ако някой брокер ти каже: Жоре, продавам ти имота за 200 000 евро, 300 000 евро, брокера може да направи всичко възможно, за да реализира имота, но ти каже точна цена, е прага в очите.